Моите компания не са само. Seni böyle severim ki gözlerine inanamazsın. Bir anda kalbini seziyorum. Baksam her yerde Şimdi Подождите, да. За малко внимание, гостите. Сега молим всички гости да станат на крака и с бурни аплодисменти да посрещнем младото семейство оркестър Менделсон. Аплодисменти! Горе, горе всички! ставайте горе! Аплодисментите не се чуват! Аплодисментите! Много се слаби! Аплодисменти по-силно! Еба! Не дайте бързо за шампанско. Uşaklar gene bu uşaklar. Hadi be hadi be uşak. Yeter ito. А сега, питката готова ли е? Свекървата надолу тук с питката. Няма да отваряш шампанското, няма да бързаш. Аз ще кажа. А сега по стар обичай, свекървата ще подхрани младото семейство с хляб и сол, за да има берекет в тяхната фамилия, в тяхното семейство. Аплодисменти за свекървата! Така. Питката почна ще изчупат. Върнете питката за. Сега следва ред кума, кръстника. Ти ли си кръстника? Да гръмне шампанското. Значи, чакай малко, няма да бързаш. Шампанското, ако гръмне, първото ще е момче. Ако не гръмне, 3 знаци. Значи, смятай, че трябва да гръмне, иначе 3 знаци. Така, виж как знаеш какво да правиш. Шампанското гръмна, значи първото ще е момче. Първите чашки се пият до дъно на екс и се чупят за щастие. Айде едно хубаво на здраве сега, с кумовете, заедно. Айде на екс сега, до дъно. Как бе? Ти трябва да докажеш. Да докажи! А сега, малко освободете тук лицата, въртете лицата.
Обърнете се насам сега, насам към оркестъра. Булката завърти се. Така, ела насам малко. Сега на 3 хвърляте чашките, много лекичко. Те ще се щупят, няма къде да вземеш. 1, 2, 3. Аре, обърнете се сега да видите какво направихте. Значи колкото парченца, толкова момченца, толкова момиченца във вашето семейство. Аплодисменти за младото семейство! А сега следва ред, дайте битката. Да видим кой ще командва вкъщи. Обръщате се с гръб един към друг. Така. Дай на мене тази битка малко сега. Няма чакай, булката бърза. Няма да бързаш. Аз като кажа 3, тогава ще чупите. Само я фащате и без да дърпате, иначе аз ще командвам. На 3. 1, 2, 3! Аплодисменти за булката! Ама не дай да съжаляваш, ти да беше изчупил по-голямото парче, винаги жената командва вкъщи. Няма значение, разбираш? Той просто е така. А сега искаме да питаме кума, шампанското как беше? Хубаво, сладко ли го е? Не. То се прави на луд нещо. Абе, шампанското е горчиво, едно горчиво за младото семейство. Горчиво! Горчиво! Кръстник, я покажи как става ти. Дето се правиш на луд ти. Айде за кръстника! Пазите по-добър от тебе, по-смело. И така, сега продължаваме специално за всички вас. Нека младото семейство се седне, малко да се почине, че цял ден се измориха. Кумовете също. Танца ще го направим после малко да се починат. Ούτε τηλέφωνο δεν
ψάξεις να με βρεις. Δεν θα με κατοίκους της γης, πάντα σε κάτω να κατώ το πλανήτη. Τελευταία φορά θα σου πω αισθάνομαι, τελευταία φορά θα σου πω σ' αγαπώ. Τελευταία φορά θα τα κρίζουν τα μάτια μου. Τελευταία φορά σε βολίζω με αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. А сега продължаваме за всички гости програмата на оркестър Орбит.